Здравейте, хора! Аз съм нов в YouTube. Днес видео ще играем Grow a Garden. Да, Grow a Garden ще играем. За харесате моите видеа, може да сложите лайк и да се абонирате, пока ще влизам. Аз тук си имам един приватен сервер. Дали ми видяхте това никак? Сега ще ви го покажа. Ето вижте, за King, за долна черта 25. Аз ще ви покажа всички ми животни. Ако някой от вас се харесва, можете да ме сложите в приятели. Аз ще приема, разбира се. И ако имате и ще трейдвам, ако си. Ето да, това ми е градината. Голяма. Да. Ето тук имам едни яйца за отваряне. Също съм зван, мисля, че ще имам... Така, как да се каже? Ще имам късмет, да. Оф, лимит. Какво да махна? Фламинго. Не ми трябва фламинго. Мама сте видяли парите ми? Имам колко? 1 трилион. Да. Малко ма кали. Продам и тази грозна мишка. Ето вижте, тук имам джук под, къде отиде. Не го виждам. Както и да е. Сега тук имам толкан пенкейк. Не ми трябва тази пенкейк. Така и вече сега като ги продам тези. Ще мога да ги отворя и трите яйца. Тук ми имам и гурмет ек, ако не сте видели. Така. Сега не трябва да гледам. Не искам да гледам. И ми се падна това. Добре. Сега трябва да... Чай малко! Какво? Чакайте. Искам да ми се падне Dragonfly. Ето вижте ми животните. Имам само един дивайн. Ето вижте вторите. Ето раптор, сел. Мога да натисна това 3. Ето не може да се види май. Тя видя колко процента шанс беше. Това. То и нещо. Богомолка ли? Да, богомолка. Ма това... Що ли ми се падна Dragonfly? Карай. Интересно. Така. Не мога да натисна малкото. Глей! Правим мен. Как Dragonfly ма карай. Нека да видим какво прави това животно странно. Оп. Го слагам. Виеш. Така. Ю! Това си е добре, това е митикъл. Мисля да го сменя на този бер. Тя сега първо трябва да го махна. Така. За да го взема. Ей. Птеродактил. Така. И неща, къде ми е това? Суши бер. Нека го взема. Да, готов. Все още двете яйца да отворим.
Йоу! Какво? А, това много я. Падна ми се това. Нека видим какво прави и дали ще го запази. Еми добре. Суши бер, не е това. Птеродактила, какво да се го правя? Птеродактила да го... Ох, не мога мърдна. Птеродактила не ми е много важен. Така, добре, и последното аз го забравих. Така. Варен. Ох, добре. Така. Така и... Не, пак искам да го махна. Искам да го виждам третата мишка. Не, че тъпа, ама за някои хора е много яко. Не знам, ама като бях нуп и като отворих първото си яйце за 8 милиона, или второто, или третото, защото имах толкова пари, ми се беше паднала Red Fox и аз викам, какъв е смисъл от това нещо, не ми прави, го продадах. Така си мисля, така малко си спомням. Да. Гордо така си спомням. Ето, вижте, може да кажа с това време какво е имал в сток. На мен ми са важни тези трейдинг тикети, защото са много добри. Сега ви покажа градиента. Тук имам Burning Ball. Ох, много харесвам това. Добре. Blue Banana. Elder Strawberry. Кактус, пепер, какао, чушка, манго, домати, драконски плод, ето. Драконски плод. Ембер лили. Да. Какво има? Бомба. Тук да видите целият ми инвентар, тук нещата. Тук вижте всичките ми петове. Искате трейд, казвам. Имам сел. 2 сел. Тук имаме акселот. Тия те ви показах. Всички тия. Така. Сега май е време да ви покажа другата си градина. Така, готови ли сте? Аз си слагам омажа за някой да не открадна нещо важно. И обръщаме се. Кажете, хубаво ли е градината? Гордо мисля. Имам много хубави плодове. И ако искате трейд, казвайте. Вече малко бе, аз имах мутейшън с пари, може си мутейшън. Така. Искам да си го мутейшън на най-хубавото растение. Което ми е най-такова. И... той има вече. Добре. Нека видим той. И той има. Стига. Тук е печеркона. Няма, обаче не ми пука. Ето това ми. Той няма. Няма. Така, 3, 2, 3, 2, нека видим колко струва нещо не се изява. Само си пръснах спей. Това няма хунинглас. Да не са промени. Стоеността ми. Стига да е. Имам също бер също. Тото да чу. Ох.
Нека му го дадем. Тука или тук. Айде. Малко я. Време е да отида на сървъра, в който не съм само аз, да има и някой друг вече. Защото нали? Имаш трябва да се събера нещо много яко. Ето имам и фусилай. И ако видях да имам два слънчогледа. Фусилай не знам какво е всъщност в реалния живот. Виж, тук имам и най-якото растение. Транкуел Блум. Ето вижте. Един слънчоглед и друг. Да. Имам и Мун Манго. Обаче не го купих за 1 милиард, когато беше преди. Тогава за 1 милион нямах. Защото бях тогава чак. А пък го взеха и там да даваме такива домати и ми се падна. Да. Ще да изчакам някой да ми откара. И вече да отиваме на сървъри, да видим какво има. Кой ще иска трейдове. Вече не могат да ме разканят или да ме изложат, защото вече има трейдове. Имах Butterfly, обаче гададах за Cook. Това е изпечен бух. Право бях ужасно гадно. Поводях просто тогава. Тогава просто поводях. Като разбрах какво е. Вито има много голям. Какво беше? Боб. Не грах. Всички ми викат, тази градина е много хубава. Не разбирам какво е хубавото на тази градина. Посадих всички неща, които имам. Да. Айскрим, така. Така, нека да видим сега какво има в на всички любимия екшоп. Не е на всички. Искам този лобстер да спечеля. Искал да ми се падне френч фрай или как беше. Оня за 1%. Той има много голям блуд. За колко? 0.0001%. Или колко? Това не си го направил. Ого! Това направо. Не мога нищо да кажа. Това 41 милиона. Да. Тук сега ми е любимото. Да. Ще опитам да се изкатеря. Катери са. Изглежда логично. Ама нищо. Не може да кача тук вече. Тази редакция ми даваше
да скачам повече. Както и да. О! Окстра тук. Такъв един. Къде е? Няма го изгубя. Карай. Ето искам да ви покажа растението си. Да, така, 719 моркова, 4 томати, 5 лука, грон мелон, не знам какво е, пикипер 5, така имам корм, царевици 10, какво беше това? Пайнапъл към беше. Ох, ананас, 6 ананаса, спринг някакъв спринг лук или как му е, не знам, моноблума, 30. Някакви 30 моноблума, така, ето като виж, има неща тук яки. Ох, той има ходи тук. Ще го питам да ми яде. Ох, майко! Да. Така, питам го дали да ми го даде. Това май ми се присмея. Нека да го покажем тук някой. Взимам си Мункет, кова, Йо, това ми даде Мичи Маус. Бъде! Това къде е? Така, нека да напишем за. Не ми отговаря. Тъй както и да. То ми видя пето и да не трябваше да му ги показвам. Но се радвам, че то ми даде такова нещо. Виж как може да се получи. Така, вижте, аз съм получавал ето тези 6 гурмет сет пак. Ето където 3 гурмет ек. Обаче не съм получал 5 шарт фрайд. Ето това 5 шарт. Не съм получавал Мичи Маус. Пиша му сори, да не мислите, че казвам. Знаете. Така. Така, инверт драйв.
Не разбирам. Що ми извинявам. То не знае, че капа е много по-добър. Така, махам точка. Колко? 41. Тия са. Турбейка. Оя. Завтра на играта. Те са нещо лошо. Не виж, радвам се да Маус, обаче... Не може така. Време е някаква друга игра. Ако искате другото видео. Викаме, че съм беден, а пък сам иска яки животни от мен. Не ги разбирам. Легендари като викаха така. Мами, ето това. О, еба.
Да. Ето има някакво. Рейнбо? Не, това е дренче. Не, има рейнбо. Нека да му дам нещо яко. За да не каза, че бейкъните са пълни. Така, нека да намеря някакъв петяк. Ще му дам. Мичма. Ще дам. Окей. То пак. Нека ми дам на друго. Така ще създам петмите, които не ми трябва. Ето. Добре, айде хора, ние свързваме. Слушаме видеото, да. Ай, чао. Да. Да, чао.